Как са взаимоотношенията в ремонтите в България? На много елементарно дивашко ниво. Туп. Знаеш кой е туп? Добре, от твоята гледна точка, кои са най-честите грешки, които хората допускат при започване на ремонт? Аз, между другото, тъй като постоянно повдигам тази тема, дори в моето предаване, съм мразен за това нещо, че го казвам. Значи някой като ми каже не се притесняй, така рязко почвам да се притеснявам. Аз ако тръгна по този път, аз трябва да се подготвям ментално как да оцеля в дивашки времена. Оцелял съм някакси, бил съм в армията, бил съм нелегален емигрант в чужбина, бил съм депортиран, арестуван, какво ли не, оцелял съм, справил съм се, нали, по някакъв начин. Добре, какво да правя аз, ако искам да правя ремонт? Наистина, как да се намеря майстор? С препоръки и с правилна комуникация. И дори в нашия бранш, в брокерството, не всеки клиент е сделка и ние си подбираме хората, които да работим, защото това е моето време, което аз разполагам, на което аз преценявам на кой да го дам и как да го дам. Хора, искате или не искате, регламент ще има. Подготвяйте се по-рано, защото после просто ще се реве. Изведнъж ще стане от днеска за утре по Viber, ще ви идват глобите за това, че работите на черно и ще ви снимат по телевизията. Здравейте и добре дошли в Отговори. Аз съм Анас. Аз съм Габи и днес гост ни е Лозан Лозанов, с който ще говорим за взаимоотношенията между мъжете и жените. Който също си има подкаст. Нали го попитах, това ни е темата и това ни е темата. Шегуваме се, Лозан има подкаст за строителство и за ремонти и това е причината да ни е гост, но тъй като точно преди Пепи да включи камерите си говорихме за взаимоотношения между мъже и жени, разбрахме, че той много разбира. Реших да го избазикам. Добре. И какво мъжете са от Марс, жените от Венера, така ли? Нали беше извън... Нищо вече е в... Сега жена ми... Какво ще кажа? Ако кажеш добри неща, да кажа ли какво казахте за жените и тримата? Единствената жена в стаята, само хейт. Да, аз смятам, че взаимоотношенията са в основата на абсолютно всичко. И на ремонтите Само, че ли? проблема и на ремонт е проблема, че никой не ни учи на взаимоотношения. В смисъл, учат ни на всичко друго, нали, да помниме числа, да правим някакви теореми и така нататък. Евала, нали, на който има тази дарба, Господ му е дал дарбата да помни числа и теореми, да го прави, само че има 7 вида интелигентност. И примерно да помниш дадени неща е едно от интелигентностите, примерно взаимоотношенията не ни учат. Примерно да можеш да говориш, да общуваш и да си емоционално интелигентен, това никой не ни учи. И много хора, вие знаете, нали, като правите подкаст, че на много хора им е трудно, колкото застане дори пред камера, такава като нашата, трудно е да изразиме мислите си и емоциите. За това говорихме, взаимоотношенията между жени и мъже, а и някои такива неща, които не са за пред камера. Да. Добре, да минем по същество. Ще задам въпрос на седмицата, който... Попитай хората. Да попитам аз. Кой е виновен за липсата на читави майстори в България? Отговорете ни в коментари. И сега ще си поговорим с Лозан малко повече на тая тема, на съвсем други неща, свързани с това. Първият въпрос е мой. Айде. Как са взаимоотношенията в ремонтите в България? Какви са На взаимоотношенията? много елементарно дивашко ниво. Така, браво. И как да ги оправим? С регламентация. В смисъл, ролята на държавата, според мен, в този бранш, не знам защо, т.е. знам защо или предполагам, е да направи някакви правила на играта. Нали, като в футбола. Примерно 11 човека от едната страна и 11 от другата. В момента, ако решиш да си, във вътрешните ремонти говориме, ако решиш, примерно, да си легален, нали, сега регистрацията по ДДС е 100 000 лева. Преди беше 50. И примерно взимаш един обект за 50 000 лева, един апартамент, в момента ремонта му е толкова. И ти, или 100. И минаваш два апартамента, вземеш по ДДС. Когато си по ДДС, имаш счетоводител, който ти взима 300-400-500 лева за това, че си по ДДС и да ти пуска декларации. Да. Евентуално ти трябва да имаш, ти си от всякъде. И аз съм ги сметал, са около 40% имаш повече разход, отколкото примерно когато не си на черно. И т.е. това е все едно, играете в футбол, само че ти си с 6 играча, другите са с колко идва там разликата? 11 плюс 5, 16 и съдята е на тяхна страна. Не, съдята си затваря очите. Да. Нали, си затваря очите. Сега, аз, между другото, тъй като постоянно повдигам тази тема, дори в моето предаване, съм мразен от това нещо. За това нещо, че го казвам. От кой? От тези, които работят нелегално.
Така. Аз мятам, че няма смисъл да сме легални, ако се връщаме, примерно сега коя година сме, 2024 и примерно се обърне календар и почваме да се връщаме към 90-те години. Да, тогава. В смисъл, почваме да се подготвим от сега нататъка и примерно аз веднага се записвам да тренирам карате или бокс или пък си имам достатъчно пари да си купа охрана и да ходим да ги биеме майсторите, да си оправим взаимоотношенията по такъв някакъв дивашки начин. На 4 очи. Да. По-мъжки. Айде, аз не съм толкова силен. Ама нали като си погледнеш, купуваш примерно, тия охрана? най-големите мафиоти, примерно, се са с шкембенца, се са едни неугледни такива, те си плащат за да ги... Нали, шегувам се в кавички, става въпрос, че аз ако тръгна по този път, аз трябва да се подготвям ментално как да оцеля в дивашки времена. Оцелял съм някакси, бил съм в армията, бил съм нелегален емигрант в чужбина, бил съм депортиран, арестуван, какво ли не, оцелял съм, справил съм се, нали, по някакъв начин, но мене идеята не ми е такава. Мисля, че най-интелигентният и правилният начин е държавата да регулира бранша, както примерно в онлайн магазините. Онлайн магазините по едно време всеки продаваше каквото иска, не знам дали спомняте. Да, когато знам влезахме. Преди 4-5 години може би беше така. До преди 4-5 години всеки продаваше каквото си иска. В смисъл, части за кола. Разглавя колата, пуска по екон в цяла България и той си един вид търговец онлайн. Само, че примерно той е полицай или пожарникар и в свободното си време си продава някакви неща. И той прави 5000, 10 000 на месец оборот. Само, че изведнъж държавата каза, от сега нататъка, тези, които са примерно над 2000 оборот вече, или 5000 лева оборот, даже 1000 ти правят лична данъчна проверка. И присъствах на един разговор в Люлин в данъчното. Един полицай явно е. Защото тя му каза, ама той вика, аз не знаех. Защото той му се е натрупал някакъв голям данък според оборота, който е направил при куриерите. С някакъв период, заден период. Да, и той вика, ама аз не знаех. И тя вика, но господине, вие като служител на реда, това, че не знаете, нали знаете, че това, че не знаете, това не ви извинява, че сте нарушили закона. И той само такова, имаше някаква солидна глава, защото то какво се оказва? То се оказва, че те начисляват върху цялата сума, която си направил като оборот и ти слагат един данък и глоба. И ДДС, и ДДС, ако си надвишил примерно 100 000 или 50. И глоба още. И много хора изгоряха и се поспре, нали, поне в момента да имаш онлайн магазин, ако играеш по правилата, горе-долу е, нали, горе-долу е добре. Да. И според мен мисля, че ако и в момента много хора не патят, много от клиентите, които пазаруват в онлайн магазините, защото не знам дали знаете, в онлайн магазините имаш право на 14 дни да си върнеш стоката. Взимаш и връщаш. Другото е, имаш гаранция, имаш всичко, нали? И сега много хора са доволни, защото няма, примерно, от тия нелегалните... Има някакъв регламент. Защото се спазва закона за защита на потребителите. Да, и в момента само, че моята статистика е, че в вътрешните ремонти, в строителството, има около 40% измами и лоши ремонти. 40% на фона на всички ремонти, които се правят? Да, ама казвам, те са много повече лошите, но 40% са такива, които да се преправят на момента. Всичко тотал щета. Да, аз имах едно предаване, човек, който с фирма 70 000 само за труд е дал. И до толкова лошо е направено, че той не може да го преживее. Чувства се сено е изнасилен. И казва, аз не можех да го преживея и взима друг майстор, който му казва да изкърти абсолютно всичко. И кабелче да не остане. В смисъл, той не може да го преживее това нещо. Да, съм ти го гледала този епизод. И тук пък лошото е, че това е фирма, която му го е направил ремонта. Така че той не може да си търси правилата са не само да имаш фирма, има и други правила. Добре, като фирма му е правила ремонта, не може ли да си търси правата? По някакъв начин. Той си ги е търсил и накрая те са го накарали върнали са му една малка част и са му накарали да подпише някаква декларация, да няма никакви искове и той даже каза в преданието, че сгреших да го направя това и
Нищо. Затвори си път. Той даже не си е дал сметка доколко след като са изкъртили са видяли всичко отзад какво се случва. И според мен, тъй като вървиме и така или иначе, това правило, т.е. не вървиме към 90-те години, вървиме напред. Предстои дигитализация на парите. В смисъл, искаме или не искаме, на Марс няма да ходим с хартиени пари. Да. Разбирате ли? Да, те вече клоновете на банките затварят. Така, един вид аз на колегите им правя услуга, като ги предупреждавам какво предстои, защото аз, когато емигрирах във Франция, аз работех на черно. И видях как в продължение на 6, 7, 8, 10 години те легализираха и осветлиха целия сектор, и то брутално. Който не беше с фирма, арестуваха го, затвараха го, даваха го по телевизията, и тези хора, които не бяха свикнали една част от парите си да дават на държавата, те фалираха, и то с големи фалити, с фалити, които не можеха после да обслужват, после имаха банкови забрани, имаха лични фалити, обявиха пред Националната банка на Франция. И те не бяха подготвени дори там за това нещо, въпреки че тази държава е с много по-голяма финансова култура, отколкото примерно сме ние. И става въпрос, че това, което аз разговарям в момента, което казвам, е за доброто на всички. Разбирате ли? Да се подготвят за това нещо, защото дигиталните пари, когато дойдат, всяка една транзакция, тя ще бъде видима. Да. Даже тогава, примерно, няма да има нужда от счетоводител, такъв оперативен счетоводител, говоря, който въвежда, защото то всичко ще е въведено. Ти имаш 50 покупки този месец, за еди какво си, и то всичко излиза. И тя държавата автоматично ти казва, приход-разход дължиш толкова. Да, така ще се случи, абсолютно. Примерно, горе-долу нещо такова ще. Добре, от твоята гледна точка, кои са най-честите грешки, които хората допускат при започване на ремонт? Да задам един такъв въпрос малко. Емоцията. Най-често, емоционално. Много подхождат емоционално на ремонта. Примерно новодомците, така наречените им викат. Който им е първия. То би трябвало и вие като брокери да го знаете това. Да. Човек, който му е първия дом, който е сложил розовите очила, и не знае какво го очаква. Ето сега имах тук консултация на едни хора и те обадиха се, искаха аз да им правя ремонт. Аз казах, като един жест ще ви дам, че преди да купите дома си, аз мога да ви консултирам правилно ли е това жилище от техническа гледна точка, не само от емоционална. Да. Те не ми се обадиха. Аз, примерно, това, което го давам, има стойност в парична смисъл. Моето предвижване. Все едно експертно мнение от... Да, моето предвижване има, примерно, да кажем, 1 час определена стойност моето време. Аз така си го цена, защото съм на 47 години. Съжалявам, време за губене няма вече. Всеки 1 час е част от моя живот. Аз имам 3 деца. 1 час мога да дам в гушкане на моята дъщеря малката. 1 час мога да дам... То времето е най-ценен ресурс. И аз си давам 1 час от моя живот или 2 и те не ми се обаждат. Купуват нещо, купуват 2 ателиета, мансарден етаж, 2 ателиета. Той не е бетон плоча, той е градоред. Да. Има гипсокартон, вата, т.е. не знаеш, това е покрива на цялата кооперация. Ако протече, ти трябва да го правиш. Да, естествено. Дори и кооперацията да каже, да, ние ще го правим, ама те докато съберат пари, то нали знаете в България как стават нещата. Да. Те ще ти тече. Докато не си го правиш, сам просто да си трябва да го правиш. В смисъл, останали пожар, това е дърво, гори веднага. Да. Идеята е, че те до толкова емоционални, че ме поставиха пред факта, това, купихме го. Имаше 60 квадрата тераса и от едната страна и от другата. Тая тераса, всичките плочки бяха изпочупени, улуците не влизаха в сифони, а просто изтичаха от целия покрив на терасата и изтичаха върху долната тераса. Нямаха сифонни отводняване като канализация. Отводняване как доди. Да, то беше така като на водопади, на каскада. И там, където се изсипва,
то видимо беше, че е замръзвало и плочките накухват. Извинявай, че те прекъсвам. Евала на колегата, да го е продал това. Евала вика. Какво Евала? Той ги е излъгал. Той ги излъга. Ти какъв талант трябва да излъгаш някой, толкова учи и завадно за нищо да не става. Не, те знаете ли какво е станало? Вашия колега ги е водил на 5-6 места, те не са си харесали. И те накрая са направили инициатива, са намерили този имот и те са накарали... Те са го купили. Без брокер. С брокер явно имало е комисионна, той да оправи нещата, но те са го избрали. Разбрах. Заради терасата, не. Значи взимайте си брокери заради евентуална грешка. Взимайте си брокери, ако е съвестен брокера, нали, той би трябвало да разбира малко от малко, нали, разликата между покривно пространство, нали, плоча и така нататък. Защото ако е плосък покрива, има един теч, ти можеш да помажеш там, да се качиш отгоре без да се срути етажа. Нали, другото смисъл. И аз... Как се опитва иска да каже някакви неща, но не иска да ги кажа. Да, защото тези хора много интересно, те ме ангажираха и мене и бяха сигурни, че аз ще им правя ремонта. Да, дадоха им една завишена цена, която си е моята цена, отказаха се. Аз изгубих около 12 часа в консултации, които те дори не продължиха заплащане за това. Няма значение, това ми е за урок. От сега нататък моите консултации, дори по телефона, ще бъдат платени. Защото аз, като видях 60 квадрата тераса, за да се направи качествено тази тераса, си представете 60 квадрата бани. Да. Една баня е 3 квадрата или 4 квадрата. Да. Римска баня. Тя тече. Една тераса, тя е отдолу, когато е обитаема, балкон да кажем, когато е обитаемо, отдолу има около 15 см пластове. Има топлоизолация 10 см, за да има термомост, отдолу да не прави конденс, защото ако изтине и отдолу, примерно е 30 градуса, отгоре е минус 20, става конденс и почва да се разрушава сградата. После имаш замазка, после имаш пластове хидроизолация, евентуално ако са сложили, защото тази сграда, примерно кажем, че е на 15 години, 10-15 години, може, тогава много лошо се строеше. После имаш лепило за плочки, имаш и плочки. Може и да има и плочка върху плочка. Това нещо на 15 см на 15 см е много голяма кубатура. Защото ако примерно изринеш всичкото заедно с фибрана и този фибран той ще се чупи, това примерно е така отгоре, нали? Може да се сметне много лесно нали, като кубатура, да кажем 10 камиона. Ще се напълни, защото той фибрана и така става. Нали, едно е компактно, сплескано, а когато го разробиш, то става по 5, по 6 като кубатура. Ние имахме едно предаване, че когато се прави ремонт, винаги се почва до здраво. Т.е. отиваш до плочата, за да го направиш качествено. Т.е. трябва всичко да изринеш, защото ти не знаеш. Нали, примерно, ако имаш рак, не дай си Боже, доктора трябва всичко да изреже, не да остави малко. Така е. Махаш всичко до основи, за да можеш да си го направиш както трябва да знаеш какво се направи. И имаше друг вариант, който също е скъп, също е трудоен и скъп, но спестяваме тази част примерно 10 камиона, 20 камиона, нали, да изфърлиш. Защото има в момента модерни работни разтвори, те са репарационни разтвори, които са скъпи материали, примерно да кажем, че една труба лепило е 20 лева, примерно, един такъв е 60, 70, 80 лева, нали, има, с които се правят холкери, работни специални разтвори, които позволяват, примерно, да се махне една част само, да се види и това трябва да го направи специалист, който не бърза. Един вид да кажем, това трябва да го направи... Специалист, който не бърза. Това трябва да го направи майстор, примерно, който знае да прави бани, който работи прилежно, да отвори и да види. Не, примерно, една бригада... Да замажат очите, ето ги плочките. Една бригада, давай всичко, Юрош, той клиента не знае какво се случва. Разбираш, това е малко като тия телефонните измами. Те почвай, нали, примерно сега в момента има едни бригади такива, които са некоректни, ремонт на покрива. Да видиме само. И те, докато се качат, почват да трошат керамиди. И казват, то всичко, докато ходихме, се щупи и трябва да оправим. Или давай 10 000 лева, или покрива, или 20 000 лева. Покривът и тече. Да, гледам. Това го има постоянно се случва. И те ходят при възрастни хора, които после не могат да се защитат. И ако искаш, стой си зимата без покрив. Един мой гост, който е супер специалист, който е много такова, го измамиха него.
Той вика, влезнах само за 10 минути до офиса. И вика, отгоре почна да се чува бам, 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 бам. Добре, хубаво, ние си говорим за проблемите. Ама как да ги избегнем тези хора? Смисъл, имаме ли решение? Не може. В смисъл, това вече взаимоотношения трябва да... Смисъл без... Дори във Франция, където има регламент и така нататък, има измами, има изненада. Но клиента е защитен чрез така наречените застраховки. Да, ама тук ги няма. Да. Какво представлява във Франция застраховката? Застраховката е така наречената на френски десенал. Нищо, нали, общо с думата 10, да. Но наистина е 10 годишна. Десенала обхваща 10 годишна гаранция. Всеки един майстор, който прави такива неща, тераси, строи сгради, дори бойдисва. Външни или вътрешни? Вътрешни и външни. Освен ако не е някакъв хендимен, човек, който примерно идва да ти смени там нещо една дупка да запълни, той може и да няма, въпреки че мисля, че има, защото пък има отговорност, ако нещо се случи, ако запали къща. Представете, той идва да ти запуши нещо, ама нещо стане, да. И този десенал, какво представлява той като гражданската отговорност? В момент на подписване на договора, аз ти оставям моята полица, че имам такава застраховка. Договора за ремонт говоря. Да. Аз ти казвам, твой ремонт ще струва 10 000. Ти ми казваш, ти имаш ли десенал за страховка? И аз казвам, да, имам. Дай ми валидна полица. Тя е една валидна полица. Давам ти валидната ми полица, извършвам ремонта и аз си тръгвам. И той, примерно да кажем, че десенал е към компания голяма, е като вашата, нали, примерно компания, която е нали, представляват като брокери и явление, е голяма, една от голямите в България, нали, в смисъл не е някаква безизвестна, която ще фалира утре, нали. Да. Примерно представете си някаква компания, която е от 100 години, още преди войната. И той си е спокоен човек. Само, че моята фирма, примерно, аз си тръгвам, умирам. Не дай си Боже, с мотора, карам мотор, нали, и къде ще ме търсиш? Нямам, не е на името, нали, когато съм женен за България. В България е така. Само, че или пък фалира фирмата, изпада в несъстоятелност, затваря се юридически. Да. Или човека фалира, личен фалит. Когато имаш личен фалит, никой няма право да ти търси отговорност. В чужбина има личен фалит, тук в България все още няма. Има проектозакони. Да, има, но се говори от 30 години. Тоест, когато фалираш и толкова ти дойде отгоре, че вече не можеш, нали, да си измъкнеш сам, има към Националната банка на Франция да ти дадат личен фалит. И ти, примерно, заради неговата интервенция, си представете, че една тръба се е спукала, отдолу 3-4 етажа лятото е нямало никой човек и никакви хора са били на почивка и е наводнило 5 етажа надолу. И понеже там всичко е скъпо във Франция, примерно услугата, и оценяват, примерно, щетите на 800 000 евро. Майчица. И казват, понеже идва от тебе, от вас, вие трябва да ги платите. И този човек казва, да, ама аз имах интервенция на един майстор и аз имам валидна полица, която поема до 5 милиона, 10 милиона, то е описано. В смисъл сумите не са малки. И човек е спокоен. И работи. Работи. Да, това си е застраховка. Застраховка, юридическа. Така, отделно, самия майстор, той е спокоен, той знае, че като примерно, не дай си Боже, той не умира, не фалира, жив си е човек, ама го потърса за такава щета, той откъде ще извади 800 хиляди. И коя фирма за вътрешни ремонти, да се занимава с това кой в България ще извади 800 хиляди да направи? Те ще го гонят. И по този начин и двете страни са спокойни. Да, постига се някакво спокойствие. А това има ли как да се приложи в България? В момента има професионална отговорност. Мисля, че е 0,9. Даже точно на тези хора... Какво означава това? 0,9% от стойността на ремонта. Професионална отговорност се изключваш, която не е задължителна, защото във Франция е задължителна. А като не е задължителна, някой изключва ли? Не. Освен някой. Да, това беше. Аз не знам за някой, но тъй като ще имам предаване с брокер, с който ще говорим открито на тази тема. Страхотно. Кой включва, кой не сключва,
Добре, а в момента, в който излезе този епизод на Лозан, ние ще го оставим долу в описанието, за да може да погледнете и да получите повече информация по темата, ако ви интересува. Извинявай за прекъсване. Благодаря за подкрепата. Няма за какво. Трябва да се подкрепяме. Да, и смисъл това е много голямо решение. Защото и знаете ли, че аз имах едно предаване, което вече е излезнало, един майстор, който от Швеция, 35 години емигрирал, плочкаджия от Швеция. И той казва как самите застрахователи определят тенденциите в материалите и строителството. Примерно, понеже в Швеция има дървени къщи много. И там на втория етаж, като правиш баня върху дърво, хидроизолацията трябва да е топ. Системата на хидроизолацията трябва да е топ. Тоест всичките 10 слоя или крачки. Да. Той е крачки. Да. Примерно дори обезпрашаване, обезмазняване на основата е стъпка в техническата карта на даден продукт. И той казва как във времето застраховките, защото човека има застраховка, само че протича. И те им идва до тук им идва на застрахователи и казват, чакай, вие не полагате нещо, не работите правилно, не ви работи продукта. Променете нещо. И те един вид застраховател му описва да плаща и казва, искаме още по-хубав продукт, иначе застраховката не е валидна. Разбирате ли? В смисъл, те са свързани нещата. Застрахователите ги принуждават да работят по-качествено. Те обират. Да. Примерно ще ви дам един друг пример от черното ми минало. Понеже бех нелегален емигрант във Франция и там се запознах с хората от улицата. Аз бях от 2002 до 2007 бях напълно нелегален емигрант. Тоест съм бил депортиран, арестуван, какво ли не. Това е единственият ми грях беше, че нямах паспорт. Тоест не бях член на Европейския съюз, но исках да стоя там и да работя, защото между другото се чувствах, че работейки там съм по-морално на морално ниво, отколкото да успея в България. Защото 2002, за да успееш в България, просто всичко беше нелегално. Да, имаше така. Никой не плащаше данъци, дето ви говорех, това трябва да поръчаш, не го поръчаш, смисъл. Но пред тази държава аз не бях легален и тогава на улицата се запознах с всякакви хора. Примерно имах едни познати румънци и те бяха спрели, но обясняваха на времето как са източвали някакви карти в чужбина в Англия и спряли са във Франция да източват, защото затвора е бил примерно една година. Източваш примерно много, ама това говорим за много големи суми, примерно 500 000 евро, 1 милион. И докато те фанат. Те са докато те фанат. Буквално докато те фанат. Да, ама те ги складират някъде парите и в един момент в един момент те хващат и ти лежиш една година. Само, че ти имаш примерно изкаране 100 000 евро, 200 000. Той се казва техния начин на мислене. Престъпен, това е престъпен начин на мислене. И той си казва, ще лежа една година, но кой изкарва 200 000 евро за една година? Аз ако съм навънка не мога да ги изкарвам, така че нещо такова. Такъв е начин на мислене. Само, че застрахователите знаеш какво казват. Понеже всяка една карта, която е скимната, нали, която е такова, се докаже, тя има застраховка. И той нито клиент е ощетен, нито банката е ощетена, застраховката поема. Да. Застрахователят казва, не, това не може да стои до така и промениха закона чрез лобизъм на 10 години. Майчице... И вече крадеца, знаете ли какво казва? 10 години са малко много. Дали ако съм на 30, нали, защото едно е излезеш на 31. После кажеш на 31 ще се оженя, имам 500 000 в Румъния. А друго излезеш на 40. И страх ги беше. Тоест спреха да оперират в тази държава. Та ето как се легализира един бранш. Примерно има едни правила. Да, това... аз не мога да разбера какъв е то крясък, при положение, че на бензиностанцията даже исках да си направя с един мой колега Любо Сораков да ходим по бензиностанцията, да сипа бензин и кажа, не може ли без ДДС? Акциза малко. Свали ми са акциз. За какво те е счетоводител? Дай тук и да се пазарим там, като... като на... Да, това е като тия на улица някой ми каже, що 3%? ДДС-то, вие защо? И става въпрос, че всички тези неща са много лесно изпълними, само че се оказа, че в България някой има интерес
този Оказва бизнес, се. този бизнес, ние в смисъл говоря го постоянно и за мен по този начин, ако се регламентират нещата, всички ще са спокойни. Клиента ще е спокоен. Ние не може да вдават клиентите 50, 60, 70 хиляди лева и да треперат. Ще стане ли? Няма ли да Такава стане? 40% не става. Това означава, че шансът е почти 50 на 50 дали ще се получи ремонт в момента. Така за 40% това е страшно. Може би повече. 40% са за преправяне. За Оле, ужас. Аз искам да правя основен ремонт в нас. И какво правим? Как 40% Не, виж, са за преправяне? защо са за преправяне? Защото Габи, примерно, гледа там в TikTok, в Instagram, в Pinterest, хубави неща, Да. направени. То на снимката всичко стои хубаво. И ние сме, и аз съм хубав на снимката. Добре. Харесвам тази снимка. Какво правим? Харесваме на снимка и като го видиш на живо, нали? Опа! Като купен от Алиекспрес. Няма къв за 2 стинки, примерно. И си представяш някакви неща. Мислиш, всичко трябва да е, особено ако си тип човек, говориме от тези перфекционистите, нали, които, примерно, ако тип монк, много монк, Не знам за какво говориш. това е, даже то си е психологическа болест. В смисъл, човек трябва, според мен, нали, да се... Според мен, човек трябва да се отърве от това, защото много трудно се живее, понеже при мен е пълен хаос, нали, а жена ми е монк. Нали, тя примерно на времето, като е работила в един офис и обикаля на всички химикалките, ако са така, тя ги става така. И всичко подрежда. Трябва да има И тя се свързва с един човек, който е господар на хаоса. Оле, горката. Как се казва жена? Благодари ми още. Сега в момента е супер балансирана. Чилнава ли се накрая? Не, тя е балансирана. Тя не страда от това, че нещо не е наред. Защото, примерно, родителите са и се карали, ако има по-малко от частица. И тя знае, че този живот всичко трябва да е перфектно. Само, че живота не е перфектен. Живота не е перфектен. Няма нищо перфектно. Който ми каже, че в живота има перфектно, значи аз мога, това ви казах, може да говорим за взаимоотношения. Другия ми канал, който исках да правя, е взаимоотношенията между хората, мъже и жени, взаимоотношенията въобще. Това е супер че никой не ни учи в училище, особено в България, ние сме под всякаква критика. Туп, знаеш кой е туп? Какво е туп? И те удари, разбираш ли? В смисъл, в психологията има тулпа, нали? Тулпа. Това ако го гугъл, на какво ще излезе на туп? Бойко Борисов. Нали ходиш там в едно училище и вика, ти ли си бе? Къде си бе? Туп, да, имаше така. Да, между другото, бях го забравил. Той тулпа си му харесва и правителството. Мисъл. Той Бойко не е толкова тъп, той просто знае какво да говори, че да бъде на тулпа... Харесвам тулпите. Та тулпа... Между другото, ние вчера си написахме скрипти въпроси, ама това не го предвидихме. Какви скрипти е, човек? Та тулпа има психологически проблем. Той, в психологията има един термин, че слабата психика, той има 3 начина на реакция в взаимоотношенията. Замръзни. Нали, питаш някой, добре, ще го направи толкова зле? Кажи бе! Мълчи, разбираш? Това е тулп номер 1. Да. Това е замръзналия тулп. Тулп номер 2 е бяга. Тоест, изчезва, разбираш? Даже мога да го питаш. Мълчи, изчезва, не си дига телефона, разбираш? Звъниш, аре, отговори ми, нали, смисъл, звъниш му 5 пъти, нали, имаш среща. Стълб номер 2 имаш среща, примерно трябва да свърши обекта. Нали, ти го взимаш да работи на обекта, ти го питаш, тук, какво има тук отзад, защо така е направено? Що стърчи? И той почва да събира инструмента, каже, и ти не разбираш, ти го питаш, той си вече събира инструмента. И тулп 2 си тръгва, тулп номер 2. А третия тулп какъв е? Първото е мълчание, бягство. Забразни, избягай, бий се, удари. Олей. Той те удара.
Смисъл в взаимоотношенията, разбираш? В смисъл ти говориш, искаш, нали, смисъл някой го смята за мъжко това нещо. Да. Нали, смисъл, добре, човек, кажи ми защо го направи така, нали, смисъл, нали сме се разбрали, че тук примерно имаме някакъв устен договор, Да. нали? Това трябва и така и така и така сме се разбрали. Вижте, наистина, това е хубаво, агресията, нали, в смисъл, агресията е мъжко, сега ние ако оставим без агресия, не може да се защитаваме утре, нали, примерно има такова едно клипче, къде влиза един с един нож, наръгва единия в гърба, той така, нали, гледа и другите двама те гледат и той с ножа и наръгва другия и те продължават да гледа и третия, нали, го наръгва и тримата гледат и нямат реакции, защото ние агресията сме поверили на друг, нали, на полицаите да ни защитават и на военните. Нали. Хубаво е мъжа да бъде агресивен, да може да се защитава, но само при самоотбрана и когато е необходимо. Но примерно ти да питаш човек, нали, смисъл, нали се разбрахме тук да го направиш еди как си и той да те удари. Ама това за него е самоотбрана. Не, това е психическа... В психологията просто го има това нещо. Нестабилност. Да. Той не може да отговори. Да, той се чувства нападнат, не начин може на- вербално да се Майка му и изрази. баща му са го... Шамарили. Да, като кажа, ела тук ще ти щупа главата, нали, бой до такова. И той човека, това са модели. Това е неговия Това начин са на... модели на Поведение. на поведение. И ние, нали, българите, ако сме нация, която е силна, нали, и до някъде сме силни, до някъде не, защото примерно ние сме силни в... ако стане война, глад, нали, ще оцелеме, защото сме тупи, нали, включително и аз. Адаптивни са. Само че аз ходя на психолога вече 10 години, ходя на... Нали, аз като го кажа това, леле, като ми направят един шорт, нали, че ходя на психолог, его е хако пипито, ходя на психолог, аз съм си много добре. Да, в България Нали? да ходиш на психолог и се едно си психично болен, а не се едно си загрижен за собственото си ментално здраве. Това не знам, що е толкова... Всички в София трябва да ходят на психолог. Ама не в София. Ма не, по принцип хората трябва да ходят на психолог, А ти защото знаеш всеки в от нас селата има кой е? драми. Всеки от нас има драми от семейството, от това, от живота да, си. защото... Ти трябва да ги отработваш по някакъв защо- начин тези неща, с помощ или не. Защото аз сега имам дете и гледам как по съвсем различен начин към днешна дата се възпитава това дете. Защото има много вече информация, разбирате ли? В смисъл ти знаеш, то вече знаеш, че това дете се нуждае преди всичко от любов и така нататък. Нали? Когато липсва любовта и човек става тулуп. Нали? И Всичко започва от вкъщи. Тулупа се състава от вкъщи. И като За гледаш съжаление. двама тулупи, къв да станеш, извинявай. В смисъл, то в крайна сметка всичко ама е чакай пример. сега, 90-те години какво родиха? 90-те години. Аз съм дете на 90-те години. Да. В смисъл, сега имах едно видео, изрових от некъде, 94-та, когато България би в световното по футбол. И сме на един площад и дойдеха с коне и каруци и са шушляци, шушляви ковянци, всички сме еднакви почти. Все едно, ако се представиш сега да видиш, ще кажеш, тия са от третия свят, разбираш ли? Тия са от некъде от най-бедната държава и който можеше да ни излъже, ни излага. В смисъл, алкохол се лееше, всички бяхме пияни и решаваха се проблемите с алкохол. И то нормално тия деца на 90-те години да имат проблеми, нали, които... Аз не казвам всеки да ходи на психолог, ако може сам да си реши. Просто когато имаш ментор, знаете, че много по-бързо. Процесът е много по-бързо. Примерно, представи си един човек, който се учи от YouTube да реди почки и един човек, който аз ще науча. Кой ще се научи по-бързо? Ако си му на главата. Кажеш, не бе човек, така, не спри, не е така. Ето преди да дойда тук, реших, взех си, имам едно прозорче в един магазин, сега отварям, имам едно прозорче, исках да сложа фолио, такова, което имитира огледало. Така. Защото то е един офис и да се вижда към магазина. Отидех, взех едно фолио, бързам тук за подкаст. Гледам, имам 20 минути преди да тръгна. Викам, ще го залепа. Викам, сега ще го залепа. И аз съм лепил, нали? Ама този път казах, сега ще го залепа като про. Сега ще го отлепа и го отлепвам и да го залепа там на стената и да го напръскам. Трябва да го напръскаш него, само че какво направих, го залепих, човек. И то като се залепи не е отлепан и почна да го дера така. Така. И напръсках, викам, не, аз ще го сложа въпреки всичко. Сложи го, то вече се смачка, това стъклото с едно му се махнаха, огледалото с едно му се махнаха, залепи го, отрезах го накриво, стана пълна катастрофа.
Просто стана срамота, разбирате. И лошият опит трябва да се споделя. Да, ами защо първо аз не го правя всеки ден. Ако беше някой до мен, ще каже, чакай, не бързай, не е така. Не става тук по този има начин. трик, има това. Има пенизи във всичко. Та, идеята е, стигнахме, нали, сега да се върнем на Монк Да. и на твоя въпрос, защото се отклонихме много. Аз забравих. Ние даже трябва да превършим след малко. Колко време имаме? Имаме 10 минути. Да се върнем на Монк. Какъв е проблема? Хората идват с емоции, хората идват с очаквания. Хората искат да стане перфектно. Само, че перфектно няма. Има, примерно, само при 2 или 3% от майсторите, които са някакви супер маняци, които самите те са Монк. Той не си дига телефона, той няма телефон, той цял ден е на обекта, той е като болен на обекта. Ако не стане, той го преправя. Да, това струва много скъпо, отнема много време. Това е 1%. Другите 20% те са много добри, става много хубаво и човек, който не е маняк, ще каже супер работа, нали? Защото Монк винаги ще намери кусури. Винаги. Ще каже, тук защо, това защо. И оттам идват проблемите. Имаме много голями очаквания, а насреща няма просто кой да ги изпълни. И ако има кой да ги изпълни, той е супер скъпия майстор. Супер скъпия майстор. И в един момент, примерно ти кажеш, искам панелката да стане така, тук всичко да направим, да стане перфектно. И майстора накрая ти каже, това ще струва много пари. Да. Каже, не може да е по-ефтино. Той казва, не може. Той вика следващия. Той казва, може естествено по-ефтино, ще го направим, ще стане много добре, ще стане перфектно, ще стане, супер ще стане. И накрая кляка на кой? На този, който му даде на ниската цена. Да, супер ще стане, ще го направим, не се притеснявай, ще стане много красиво. Значи някой като ми каже не се притесняй, така рязко почвам да се притеснявам. Така рязко. Да. Като ти каже, аз съм родител на Бойко Борисов, на Делян Певски, на Домовчиев, аз това съм го чувал. Аз съм работил на Вълка, на Сараите, навсякъде съм работил, на Сталин, на Ленин, на Хитлер, на всичко е работил. Ти го гледаш на 21 години. Ма не, това е. Аз съм работил на всички. Добре. Така, нека хората да имат реални очаквания. Добре, да си преценят бюджета. Извиняй. Да си преценят колко пари имат. Разбираш, все едно, имам 20 000 лева, искам да карам G-клас. Не можеш. Аз искам, ама няма. Можеш, ама някаква трябва да е... Да. Такава от тея макетчетата. Така ще влезеш в бюджет. 2005-2006 година на лизинг може. Защото те са 100 000 лева. Не, става въпрос, че... Професионално става въпрос, че трябва да има някакви реални очаквания про човека, да не подхожда емоционално, новодомеца. Пак се връщам на твой въпрос. Новодомеца да не подхожда емоционално и да може да проучи малко, да види колко му е реалния бюджет. Защото, примерно, ако ремонта е 20 000 и той обзавеждането е 20 000, може и 30 000. Много хора, примерно, едва завършват ремонта, после нямат с какво да си обзаведат. И после спът на един матрак. То по-добре да спиш на матрак, ама на хубаво правен такова и да го обзаведеш. И после те по средата на ремонта установяват, че нямат пари да обзаведат и става една криза каша в главата им. И трябва по-добра култура. Да проучват малко, да отделят време. Критично мислене. Да. Моя майката. И да не се доверяват много бързо, може би, на майсторите, които първи срещат или... То не, че има много. Да не ги избират по най-ефтиния, защото ефтиното винаги влиза скъпо. То проблема е, че няма много добри майстори, така че... Точно това е сега. Ти казваш, че въпреки, че има много малко майстори на пазара, въпреки това няма и добри и половината нищо не става от тях. Какво да правя аз, ако искам да правя ремонт? Наистина, как да се намеря майстор? Или да направя ремонти повече? Живей на палата. Първо, има майстори, има свободни, примерно с препоръки. С препоръки. Да, с препоръки и с правилна комуникация. Извинявай, ще те прекъсвам, това е много трудно. Една моя близка приятелка, която е мастър в обзавеждането на апартаменти, имат няколко с нейния съпруг. И понеже знам, че тя много се занимава с това, питах, добре, дай ми майстори. Тя ми казва, чай да помисля, то за банята не мога да ти го препоръчам, то на другия ни апартамент, дето ни прави за маската, не мога да ти го препоръчам. Еди, кой си? Викам, добре бе, жена, кой може да ми препоръча? Тя вика ми, май никой от тези, които съм работил по последния обект. Добре, аз като ви казах, че 40% са за преправяне, ви казах другата моя статистика, че 80% не стават. Така. Тоест, другите 40% са
Абе ще го преготне, Компромисни. Компромисни, да. Ама не може да го препоръчаш, защото то не е само майсторлията. Той е само Разбирате? 20%. То е чистотата, дали ще си изметеш, ще Да. изчисти, дали е бил Дали си комуникирал спазил правилно. Да се спазва времето, Да, говорките. примерно е такива неща и ти после си викаш, абе, стана, ама то като ми дойде тук как да го препоръчам. Аз съм имал моменти, когато съм работил по-активно, нали, защото имах фирма голяма по ДДС и така нататък, сега извършвам по-бутикови ремонти, определени, т.е. работа с който си искам. Да. Нали, примерно, защото и покрай подкаста и с времето имам много запитвания. Да. Наистина имам много запитвания и примерно избирам с кой да работя. Дали, на кой да си дам живота и времето. И на времето, примерно, почвам един ремонт с едни майстори и завършвам с трети майстори. Почвам с едни и с трети. Разбирате ли какво значи? Тоест, той е до толкова зле, че не може да си... Взаимоотношенията не може да си продължиме. Но все по-често чувам за втори и трети майстор, който започва някъде да може да се завърши първоначално зададен ремонт. Това почти може би на 90% от много човек, много голям Това е проблем. много отчаиващо. Отчаиващо, да. Много отчаиващо. И тук вече трябва да стане отчаиващо, да трябва да стане болно, трябва да стане нетърпимо, за да може хората да поискат промяна. А как да си платим на майсторите, за да може да ми изпълнят нещата? Чакай, извиняй, преди да си платиме, аз честно казано, в България майсторите работят ли с договори? Ти имаш ли Да, работят, който от вас зависи. Какво да какво ще търсите? Граждански договор може да направите, ако няма фирма. Да. Въпреки, че почти няма много трудно да направите нещо в съда. Имам цяло такова предаване. Да. Но... Значи за какво ми е договор това? Първо някаква лоялност. Другото нещо, вие ако сте много мнителни и арогантни, добрият път ще си тръгне. Да. Тук пак опираме до взаимоотношения. Да. Аз бях на един тук човек и му отказах. Той вика, що ми отказваш? Така, от интерес някой път ходя на огледи, защото примерно в центъра купил някакъв апартамент. Мене ми е интересно да видя имота, да видя, нали, евентуално ако работим, но преди това, преди всичко виждам дали химията се получава между нас. И аз му отказах на момента и той си ядоса, че му отказах. Защото някои неща, примерно, нали си кажа 6 месеца ще работя с това, защото някои сложни проекти трябват по 6 месеца, нали, особено в центъра. И отказах му и той си ядоса, че му отказах. Интересно. Защото ме нервиш, защото не си моя човек, защото не искам. Това, което си говорим ние, че дори в нашия бранш, в брокерството, не всеки клиент е сделка и ние си подбираме хората, които да работим, защото това е моето време, което аз разполагам, на което аз преценявам на кой да го дам и как да го дам. Така че напълно те разбирам. Като си направиш сметката вечерта, колко смазан се прибираш вкъщи от една тежка комуникация с един човек, който не те разбира, който не те оценява. Толкова много изтощава. На мен не ми се работи с такива хора. Нормално е да откажеш на някой. Аз отказвам. Скоро имах един клиент, просто му казах, не стават, смисъл, ти не си кооперативен, не подаваш на абсолютно нищо и не стават нещата. Може да е идеален, просто да няма клик между двамата. Парето, нали знаете какво казва правилото на Парето? 80-20. Аз не го знам. Че 20% сега се обърках. 20%, 80% от приходите идват от 20% от работата, от обектите. То 80-20. Примерно, само ако имаш примерно 100% обекти, или 10 обекта, само 2 обекта ще спечелят. Наистина ще си, като дръпнеш дебелата черта, напишем на дъската в офис. Ще си напечалва. И умният човек чака тия 20% или примерно двамата клиента, които ще ти осмислят сделката, защото другите 80 са тулупи, т.е. хора, които... Как ти го казах, тулупи? Не, защото на един бях казал за турба майстор, те накрая ще ме бият, нали? Турба майстор. Кажи за турба майстор. Аз знам историята, ама кажи за турба майстор, моля. Това е нещо като креватен брокер, ли? Да, като креватен брокер. Същото е, абсолютно същото. Защото имам сега вече един нов кюфте майстор, който слага кюфтета под плочките и ги оставя на кухо. Аха, кюфте. Те кюфте майстори... Лепилото го слага на топки, да. Да, кюфте майстор и турба майстор са горе едно и също. Кажи за турба майстор, какво е това? Турба майстор това ми е останало от един последен обект или два. Дойде единия с едно куфрче такова, малко, в което имаш инструмент, примерно да кажем за 200 лева. Не че лошо, ама някакви много стари машини. Самочувството му беше от тук до небето.
И примерно той е 20 години в бранша и примерно инструментът да му е за 300 лева, който се побира в една турба, не е сериозно. Не е сериозно. В смисъл, представи си 20 години работиш, по 1000 лева на година да отделяш. Да отделяш не всеки месец, Да. а да отделяш по 1000 лева. Примерно за 20 000 лева да имаш инструмент, да имаш хубав агушлайф. Нали? Примерно представи си, че правилната машина ти улеснява работата. Ти си уважаваш труда си. Вид, накрая, Или има един друг майстор, който примерно в една турба, турска така, трупа всичко и с турба ходи. Нали? И те са много примерите. Даже не ми се говори турба майстор, той един вид, понеже се печели в бранша, но не иска да се инвестира. Разбирате ли? Иска да вземе максималната печалба от това, което той ще Ето, направи. аз съм търговец. В момента правим 2 месеца правим магазина и инвестираш, за да може като дойде и пак не достигат парите, нали? Теглиш кредити, за да може още един клиент нямаме, а сме инвестирали в микроцимент, там сме сложили осветление и така хиляди левове, за да дойдат. Докато при турба майстора той 0, нали, иска. Как ще инвестира? Как ще вземеш кредит да си купиш правилна машина? Докато на Запад не е така. Ти финансираш, знаете, в един бизнес 10 години са нужни инвестиции, докато той потръгне. Точно така. Да се валидира, обществото да го валидира. Така е. Точно така. Даже статистиката е убийствена. На 70% от фирмите затварят на 3-та година. После там още някакви процента, на 90% затварят на 5-та година. Фирми, регистрирани говорим. Да. А на 10 вече, който оцелее, му се валидира, обществото го валидира. И ти представя си 10 години жертваш от живота си в инвестиции и така нататък. И за мен турба майстор е несериозно да имаш 300 лева инструмент. Те казват, аз мога да си направя всичко. Естествено, че можеш всичко да си направиш. И с най-ефтиния винтоверт. Ти с отверка ще навиеш, пак ще стане. Но А дали не е свързано с нашия менталитет, че искаме да изкараме максимално пари за без работа или за без никаква работа или за много малко работа? Тоест всеки иска да изкарва максималното от това нещо, което прави. Ами свързано, защото ние идваме от комунизъм, от мутренски години и там трябваше всеки да прецака другия. И сме взели всичко най-лошо от тези периоди. Минахме през мутренското и хората още си мислят, че живеят в тия години, че ще се представиш си, ако е война. Те бомбат. Да. Ти постоянно си в готовност да се криеш. Така е, да. И нормално до някъде. Но според мен по някакъв начин трябва да се променят нещата. Напълно съм съгласен. Аз трябва да има регламенти за този вашия бранш. Строителството с ремонтите, трябва да има регламент. Ние сме си говорили и за нашия бранш, с брокерството. Защото пък ние си имаме креватни брокери, като турба майсторите, същата работа. Креватният брокер те вика на среща в Starbucks, защото няма офис. Не подписваш никакъв договор с него, даваш му парите така на ръка, не получаваш нито фактура, нито бележка за това, че си платил една комисионна и всъщност той идва, за да ти каже здрасти и да си вземе. Договор изчезва. Да, обикновено да. И хората затова като кажеш брокери се чудат дали те харесват или крайно не те харесват. Ама знаете ли, вие поне имате офиси, има агенции, има такова във вътрешните ремонти особено, има 2-3 фирми, които се опитват да направят нещо. Да. Всичко става. Целият бранш, мога да ви кажа, че това генерира огромно количество пари. Един апартамент за 20 години може да се прави 10 пъти. Да, така е. То никаква последователност няма, абсолютно. Чето много ми е приятно, ама... Трябва да завършим. Супер, всичко хубаво, има и край. Да. Нищо, ти си ни наблизо студиото в съседната стая, така че пак ще дойдеш. Ние доста въпроси остана, които не сме... Не сме се задали, ама ще се виждаме пак. Ще гостувам пак или ние при него пък вече. Да, ще го измислиме. Така че... Да разкажете вие за креватния брокер. Няма лошо. Значи ние нямаме много информация. Трябва да си поканиш някой креватен брокер, за да ти разкажеш. Аз имам. Креватен брокер ли? Туп. Добре. Значи мога да викнем един креватен брокер и един тулуп и да застанем тук с темата и да видим. Креватен брокер, тулуп и един чанда майстор. Какво беше Чуфте майстор. Турба майстор. Само да кажа нещо. Хора, искате или не искате, регламент ще има. Подготвяйте се по-рано, защото после просто ще се реве. Изведнъж ще стане от днеска за утре по Viber ще ви идват глобите за това, че работите на черно и ще ви снимат по телевизията. Просто така е филма. Ако вървим обратно към 90-те, да се подготвиме за тия години.
Други времена идват. Така, Те може пък да искате да снимат в телевизията, откъде знаеш? Как се каже този? Съдебен спор. Да. Игнатов. Този. Игнатов. Не, че искам да ви притеснявам, ама вие защо сте набил жената? Защо сте щупил покрива тук? Те тук казват, че еди какво си. Така казват, ти какво мислиш? Така, благодарим. Трябва да завършим епизода с въпроса на седмицата, Габи. Да. Добре, въпросът на седмицата беше: кой е виновен за липсата на читави майстори в България? Ние до извод не стигнахме в този епизод, защото не се знае кой все още е виновен. Кажете вие, кой е виновен? Вие имате ли читави майстори? Читав майстор ли сте или сте турба майстор? Ако може да ми препоръчате някой майстор в коментарите, също няма да е лошо. И на мене. Значи на него. Първо на него препоръчайте, после ние ще се възползваме. И общо взето, да кажем преди края на епизода, абонирайте се за канала, оставете един коментар и така се включвате че участвате за професионално почистване на вашия дом в края на нашия сезон. Благодарим за времето. Абонирайте се, последвайте ни в Instagram, в TikTok, в Facebook. Тук долу в описанието има моите координати, координатите на Анас. Ако имате нужда от покупка, продажба на апартамент, дават нещо под наем, свържете се с нас. Безплатно. Консултацията ни е абсолютно безплатна, като на всички останали. Добавена стойност. Да, но ние поне сме много симпатични. Аз де. Приключваме. Благодарим.